харесали. Време за квиз. Много готини капитани. Играта е и Мариана, капитани на отборите, жени срещу мъже. Само не мога да разбера. Така. Светлето си застана в отбора. Именника ми сладкия днес работи на сенце. Аде. Остави това тесто и отиди при мъжете. Те това са по-слаби от Бог. Айде, Насе, чакаме те. Айде, Наско! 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 Честити ме, днес да си ми много айде. Здрав, успешен да ни радва с хубави вода. Заповядай там. Дойде мозъчният тръст на България. Айде, отбор, бе, ти и без това сте повече хора. Предлагам да започна отбора на дамите пръв. Ти и поетеса стана много хора. Против ли сте? Обаче виж как се подредили точно. Не, имате някаква градивност. Не казвай като това. Марианка, като слушайте сега, имате... Той ние имаме. Да, и аз си сменете местата. Веднага. Тишина! Добре, шеф. Да, шеф. Започваме. Имаме 4 категории. От всяка категория има и за двата отбора въпрос. Започваме. Виж сега категориите с вашия отбор, Мариана. Любопитни факти за растенията, за пустините, така, факти за писатели. Чакай, че аз се изненадах на някой. Да, любопитни факти за растенията. Категория... Тежка първа категория. Започваме с вашия тежка въпрос. Слушай. Какво предизвиква гнева? Защо за растенията... Интересно. Какво предизвиква гнева на Наоми Кембъл? Така, към прислужницата й, което й коства 5 дни обществено полезен труд през 2007. А коментар за теглото й. Б. Прислужницата кихнала. С. Молба за отпуска. Д. Липсваш чифт дънки. Така. Да се предвид, че Наоми Кембъл е дърво ли? Чифт дънки. Чифт дънки. Според мен няма да изстанат и това е най-неуличното на бъде. Не се притеснявайте. Отговаряте какво би бъде. Аз коментирала теглото. Аз мисля, че е теглото, Мариана. Аз знам, че държи персонала си по принцип. Точно така. Много е груба. Даже имаше проблеми с не. Струва ми се, че е обидила жената, като я казала, че е напълняла. Не, тя категорично не би посмяла. Тази жена да го направи това. Съгласна съм, не би посмяла. Не, Наоми Кембъл е казала на своята. Според мен молба за отпуска. Тя дали ги забелязва? Ами забелязва ги. Според теб, Марианка, какво е? Или липсващи в дънки, или е теглото. Може и да е отпуск. Аз съм за отпуска. Не, това е най-банално. Точно, защото няма добри условия на кръв. Какво избра? Я да видим. Коментар за теглото и... Така. Аз само да ви припомня, че имате право на един жокер в някои от въпросите. Може да отпадне единия от отговорите. Добре. И да ви останат три, върху които да разсъждавате. Марианка, сварши. Ти си очевидно много, много такъв отборен играч. Защото ти си човека, който даде верен отговор и се отказа от него в името на отбора. Вижте верният отговор. Дънкито! Не, стихнала бе! Липсващи дънки. Случва се през 2007 година. Наоми Кембъл вижда, че липсва любим чифт дънки нейн. Обвинява в това прислужницата, не просто обвинява, мята телефона си по нея, който е инкрустиран с кристали, вследствие на което прислужница се озовава в болницата с 4 шевана на главата. Наоми Кембъл е осъдена на 5 дни обществено полезен труд, трябва да чисти обществени места, паркове, трябва да ходи на терапия за овладяване на гнева и да плати болничната сметка на прислужницата. Тая пък как не е осъдила на въпросът е намерила ли дънки? Това. Дънките не ме интересува дали е намерила. Интересувани как след 5 дни изпълнение на всички тези неща излиза, приключва присъдата и вижте сега, колеги, ще пуснат видео как излиза Наоми Кембъл след тези 5 дни, в какъв вид се появява. Това е, приключва, тя излиза от мястото, на което е била задържана. Ето така. Малко след това се появява и тениска, на която пише... Наоми ме удари отпред на гърдите, на гърба, а на мен ми хареса. Тя просто е невероятна. Ето това е. Не, затова е и приятелка с Кейт Мост, която излиза на подиума в деня за забрана на цигарите. И пуши. И така. Това е за един телефон. Слушайте вашия отбор сега. Кое привлича вниманието на медиите, докато вкарват Майк Тайсън в затвора? А. Облечен е в елегантен смокинг. Без розови белезници и чорапие.
Це носи руса перука, де по цялото му лице са изписани псовни. Боже ми мой, ти да видиш. Добре, момчета. Ти не абсолютно. Но тъй като сте по-пак, да ви кажа и на вас, имате право да отпадне един отбор, да разсъждавате върху три. И понеже сте малко по-глупавичкия отбор, ще ви помогна. Нищо, че се пеш. Случва се през 2007 година. Това значи вече не. Ама той тогава влиза в затвора, за да преби жена си. Де тогава казва, най-доброто круше в кариерата ми попадна в главата на жена ми, така беше казано. Да не е било по време на някакви... Давайте, момчета, креватни. Аз съм го виждал как вижда затвора с дрехите. Нито едно от 400 не е. Ама розови белезници най-трудно ще забележат и чорап. Може би сме го пропуснали. Това е едното. Е, как розови белезници най-трудното? Те са му... Добре, нека да е цек. А да не искам ли за перук? Играта ви ама то времето ви свърши. Не съм. За това казвам. Вземе жокер. Добре, жокер. Може ли жокер? Може жокер. Елиминирайте един от отговорите. Защото за тази, ако не отговорим, срамота. Мале, сега гледай. Точно това реши. Само да не са... Много ни помогнахте. Нека ми е как се казва. Розов белезник, ама играта ми казва, че... Добре, щом болшинството казва. При нас има демокрация. Ние сме така, ние си казваме... Няма нищо, после ваше ви сочат. Така, розови белезници. Ми розови белезници, защото момчета са повече от мен. Избирате розови... Добре, ако Тайсън е бил с розови белезници, дали не сме го видели? А с руса перука е смокин? Не бе, дали не е имало такава снимка? Аз съм го виждал как излизат точно от вратата в затвора, как влиза. Няма нито розови белезници. Че смущаващото, сега ще видите верния отговор, но това, което ме смути мен, е, че той, това не е във връзка с съпругата му наказанието, а е съвсем малко 24 часа в затвора, 24 часа за притежание, употреба и шофиране след употреба на наркотици. 24 часа. Тях в правосъдие добре работи. Много малко ми се стори, признавам си, но вижте верният отговор. Нашия. Дайте. Нали така трябва да бъде? Много странно, но сега ще видите шерифа, който го залавя, известен с строгостта си. Той настоява да бъде с розови чорапи и с розови белезници. Твърди се, че е настоявал да бъде и с розово бельо. Джо Арпио се казва шерифа, който казва, че според психолозите това е цвят, който смирява. И смята, че точно този мъжкар трябва да влезе така да излежи тази. Смирен излежа. Само да питам, дали ще рим излежи още. Чакай, поне спухчето. Това е 2007, явно да. Това ме е второто година. Това обяснява много неща, що искал да е с розово. Давайте, е бил конспиративните теории. Много смешно. Добре, бе, тук важно е честно отговор. Слушайте сега любопитни факти за конспиративни теории. Ние сме. Кое се ражда, къде се ражда съвременната теория за господството на илюминатите? На фестивала Удсток, на страниците на еротично списание, в личния дневник на Томас Джеферсън, на заседание на Коза Ностра. Оле-ле! Съвременната теория за илюминатите. Съвременна. Това е тайно общество. Твърди се, че съществува и до днес има илюминати. Къде да е това нещо? Да, аз съм за еротичното списание. Ами и мен ме дърпа нататък ти. Към еротичното списание? Като да, тинейджър, към как ме дърпаш, да. Ето знаеш. Дърпа ли ви към еротичното момиче? Това ще ви подкрепя. Как си с еротиката? Някак си в това еротично списание. Какво може да... Как обаче е станало там? Развинта на фантазия. Някаква дама, която... Или пък кавалер. Снимана. Всъщност в еротичните списания има доста така статии, които са на различна тематика. Жокер. Да. Това казах, умен отбор, сте нямате нужда, но да ви припомня, че имате право на жокер. Да. Значи, що сме умен отбор и нямаме нужда, значи може би сме наверено. Казахме жокер. Добре, ако падне. Искаме жокер, добре. Така. Какво отпадна? Коза Ностра отпадна. Давай на еротиката залагай, ако искаш. Да става какво ще. Поне ще сме еротични, ако не да. А почти единодушни бяхте за еротичното списание. Вие какво мислите? Джеферсън! Ние сме винаги за еротично списание по принцип. Ние като видим еротично списание, спираме да мислим. Има ли еротика в това предаване? Винаги сте на прав път. Браво! Така се случва. Криси се чудеше, беше за това, но се чудеше как е станало. Наистина, орден
на илюминатите се случва по 18 век в Бавария, но съвременната конспиративна теория се ражда на страниците на Playboy. През 60-те години сатирици, и то политически, занимаващи с политическа сатира, пишат писма от името на зрители, като говорят за тайното общество на илюминатите, за огромната власт, която имат, за покоряването на света, за дърпането на конците, въобще в световен мащаб на всичко. Става масова истерия, всички започват да вярват тази конспиративна теория и до днес е така. А за това си купох Playboy. Много хубави неща са излезени от еротичните списания. Така е. Да. И стига да не му лепят на страниците. Искате ли си вашия въпрос? Да, стига да не му лепят на страниците. Айде, слушайте сега. Много хубав въпрос. Така. Да. Какво поставя началото на конспиративната теория, според която Меган Маркъл и принц Хари са роботи? А. Рекламна кампания на музей. Б. Видео на техен танц. С. Изказване на кралица Елизабет. Д. Електрическа авария в Лондон. Боже. Добре, да другото, аз да ви кажа, имаше едно видео преди време се въртеше из интернет, обаче не съм сигурен дали беше на техен танц, но знам, че те бяха на нещо от някакъв балкон и там махаха и хората си мислиха, че се работи, защото с някакви маски са едно. А те махат много изкуствено. Да, много изкуствено беше. Затова не съм сигурен дали е видео на техен танц, но съм сигурен. Ако са били в някакъв музей и е било някаква рекламна кампания на музей, те са били в този музей, всъщност видеото от там. Най-безумното е електрическа авария. Аз точно. Дайте да заложим на това. Аз и мисля за играта каза за електрическа авария. Примерно удра ги ток, на тях нищо не им става и хората казват, те са роботи. Не, удра ги ток и в един момент им става нещо. А тук може ли жокер? Аз мисля по-скоро, че може би е от музея. Не, защо жокера ние ще имаме за вас, че сте тъпаци. Аз си мисля, че от музея. Добре, бе, дай се разказваме за това, което дойде. Не. Ето, играта дигна вече. Какво избра? Играта го дигна. Де? Де, бе? Ами хубаво го дигна играта, ма безсмислен. Да. Точно това е идеята. Не е това идеята. Имаме си много умен именник. Обичам те, Насе. Даде верния отговор, Юли, въобще не те чук. Аз не. Дайте да заложим на Еди си какво. Добре, и почти го обясни вярно. Случва се на Британия Търси талант, където те двамата са в публиката, аплодират, а въобще са абсолютно безизразни. Да, значи извиняваме. Всички почват да вярват, че са роботи, а всъщност това е рекламна кампания на изложба в музея на Мадам Тюсо, която е изложба на живи фигури, защото самите фигури могат да правят нещо. Да помахат, да ръкопляскат и така нататък. Ето ги и тук. Какво се случва? А сега истинските или не са истински? Не са истинските, тези двамата. Леле, Меган Маркъл, рекламна кампания е на изложба. Истински за рекламна кампания на изложба. Това, която фигурите в музея на Мадам Тюсо могат да направят нещо. Това е допълнително обяснение към обяснението. Аз се обърваме вече. Как отговорихме умишлено? Ние нарочно. Ние сме кавалери. Наравно е. Умишлено. Грешно, за да може да изравним. С един човек повече не. Просто си власт. Аз не искаш ти да кажеш, признай, че това е истината. Ама не, ние сме. Да, така. Нека да има мир. Нас е браво на теб. Гордея се с нас. И сега ще ни сготвиш, ни нахрани и всичко. Ако умесим тестото... И ни почерги да месим. Добре ни върви. Аз много благодаря. Аз благодаря. Благодаря ти, че дойде при нас. Благодаря ви и на вас. Желая ви всичко добро. Като пирати!